Скъпи приятели, аз съм Ивка Бейбе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бейбе подкаст. Днес си търсиме официално спонсори. Превръзки. Бебешки храни. Абсолютно всичко, каквото реши, че може да ни е спонсор, може да заповяда. Имейл, телефон, гълъб, както реши, може, нали, да ни пише и да се свържи с нас. На гости ми е една много млада, симпатична, бургазлика, вай човек. Вай маняк. Много се радвам, че висите ми е на гости от Alpha Music. Радвам се, как си първо, какво правиш, какво става с тебе, лято е? Супер съм, лято е, работя много, не спя изобщо. Да, това съм няма. Не се оплаквам, да. Съня за слабите, от сън спомени няма, както се казва. Няма нужда да спиш. Да. Но поне скараш кеш. Къде го харчиш, кога го харчиш, има ли време въобще за харчане? Е, харчим, нали, все пак. Пък и ние сме жени, нали, знаеш ли, харчим. Освен, че харчим за глупости, нали, трябва и да се спестява, освен на всичко. За къде спестяваш? За апартамент, сега ще кажеш? Да. Верно? За така, да. Аз имам един такова в София, но... Как го казвам? Важното е да... Да, да се... Искам нещо свое, да знам, че съм си купила нещо свое и да знам, че... Да ти е сигурно, да знам, че... Да, дава ти някаква сигурност това нещо. Да, абсолютно. Не искам да чакам, нали, на някой. Честно да ти кажа, на мен мечтата ми е да отида на Малдиви, не да си купя апартамент. За момента, може би по-нататък така апартамент. Може би те е по-лесна работа. Штрак. Тук апартаментите в София са по... Няма да казвам. Инфлация. Да, инфлация. Каква ти беше детската мечта? Знам, че е глупа въпрос, но истинската детска мечта. Не е глупа. Ами между другото, честно да ти кажа, не знам, аз съм от деца, които като малка правех 100 неща. Мога да рисувам, пеех, свирях на пияно, ходих на художествена гимнастика. Просто правех всичко. Така. И във всякакви етапи от живота ми съм искала да стана сумати неща различни. Искала съм да бъда ветеринарен лекар, искала съм да бъда... Между другото, тебе те виждам като ветеринарен. Аз много обичам животни. Да. Обожавам животни. Заради това, понеже постоянно гледам на сторията, че казваш всякакви животни. Много обичам животни. И заради животни. Това. Да. Да, значи истинската детска мечта на ти е била да станеш фолковец. Така да не, искала съм да стана певица, да. Защото нали, винаги съм си била музикална. Mm-hmm. Искала съм да стана актриса, въобще. Толкова много неща. Въобще, не знам, таланти не знам. От всякъде, човек. Ами не, то не е само таланти, но нали знаеш както всяко дете в началото имаш страшно много интереси, докато си малък. Аз в началото на моята кариера въобще като човек на тая планета... Кариера на човек! Как прозвуча? Майка ме беше записала на актьорско майсторство и първата ми роля въобще беше Борче. Борче. Да, Борче, бях Борче. След това реших, че трябва да се откажа от актьорската ми кариера. След това реших, че трябва да стана фолк певица. Това ми беше. А, била се, имало си по списъка. Имах такъв период. След това реших, че трябва да стана за болека. А, имаше ли опити? Имаше опити, такива леки напусъединител. Да. Не е изцяло, да, нали? Да. Но разбрах, че да, мога да слушам музика, но не мога да възпроизвеждам. Смисъл, не мога да пе. Не, че пречи в днешния музикален бизнес, но реших да се откажа от пенето и след това реших да почна да говоря глупости. Нещо, тук в интернет. Тук в това интернет. Е страхотно, защото такива хора като мен могат да дойдат и си поприказват глупости също. Да, благодаря ти, че дойде, ако не съм ти го казал, пак да ти го кажа. Аз много благодаря за покана. Няма, защо? Каква е разликата между деси и десита? Ох, ами почти никаква да ти кажа. Нали, много хора разграничават... Двете си аз, така да го кажа, нали? Човекът на сцената и човека в живота. Но ти, ако в живота нямаш в себе си, нали, това желание, тая харизма, mm-hmm. ти няма да си такъв и на сцената. За мен това е... Тоест ти нямаш си личен образ, нямаш и образ, който да ти е вкъщи, преди като се превреш. Не, аз като се превръв вкъщи, пак съм артистична, пак обичам да си пея и така нататък, така че... Това е супер, да. Защото рано показваш на аудиторията. Ами не, не се преструвам на нещо друго. Аз съм си такава и вкъщи, луда съм, откачена съм. Промени ли те славата по някакъв начин? Има ли така леко по-надменно? Не надменно, ми малко да си повярвала. Не, не. Доста хора се нали, променят. Това нещо, тази популярност, нали, те променя... винаги, нали, ще те промени като човек, но абсолютно зависи факт. Вече в какъв аспект. Това, което в мен се е променило, смятам, че просто ми е помогнало да израсна по-рано от моите върстници. Аз започнах, нали, да се занимавам с музика още в училище. Да, бях в 11-ти клас, 12-ти клас, да. Когато излязоха първите ми песни. И така, ходих на училище, но това много ми помогна да
да започна да разсъждавам като по-голям човек. По-бързо трябваше да правя. А научи ли се да отсяваш хората около тебе, защото в един момент, когато станеш малко по-популярна, почва с едни хора, аз им казвам пчелички, като пчелички да ходят да обикарат по тебе, да точат последователи, дори ако щеш. Има ли такива хора около тебе, използвачи? Винаги има, нали? Дори да не се занимаваш с нещо такова и да си публична личност, такива хора има в живота на всеки човек. Нали, в нашите животи. Доста нали, в случай, доста повече. Доста повече. Но да, аз винаги съм била, смея да кажа, уно момиче и разграничавам. Разграничавам хората, успявам да отсявам. Да, отсявам. А не си се попарила от някой? А попарвала съм, за да ти кажа, но това не знаеш, че човек се учи с грешките си. Човек се учи докато е жив. Нека си поговорим малко за любов, защото в крайна сметка си прививка, бебе. Нали, за секс. Как би описала перфектната среща? Перфектната първа среща... Ами знаеш, какво аз съм на мнение, че човек на първа среща... Не съм фен на... Първо да се отиде на кино. Това, нали, е най-стандартното. По дефолт, най-стандартното да отидем на кино. Аз предпочитам среща, на която да сме на вечеря или нещо такова и мястото да не е толкова шумно, за да може на първа среща да говориш с този човек, да се опознавате по-добре. Тоест ти търсиш повече комуникация. Повече комуникация, да, отколкото да седне в киното и да мълча. Нали, кино по-нататък. Но на първа среща за мен е много важно да има комуникация. Има ли си някоя първа среща, която така ти остава траен спомен и ще го помниш цял живот? Не мисля, не съм имала чак такива някакви вау преживявания, да. А ти някога канила ли си мъж на първа среща? Ти да поемаш инициатива? Ами като съм била по-малка, да ти кажа, като съм харесвала някое момче, първа съм казвала. Браво, нали, това са детски неща, нали, първа съм казвала, нали? А сега бях голяма мъжкарана. Така ли? Да, голяма мъжкарана бях като малка. Галин го помни това. Той ми помогна да изляза този период. Аз ходих с мъжки тениски, с шапката наобратно на училище. Ходих, играх баскетбол. Да. Стига сега, като те гледам, така не мога да поверя. Да. Бях малка, това си беше някакъв период и в последствие порасна. Станах вече по-женствена, нали? Да, истинска млада дама. Сега вече ги чакаш мъжете, те да те канат. Сега не би го направила. Така е редно. Да, така вече съм се научила и мама ме научила, че вече така е редно. Момичето, имаме съвет. Чакайте, момчета. Това е съвета. Естествено, да. В крайна сметка, нали, колкото и да се опитваме да бъдем, нали, ние сме жените, ние сме с равни права, в крайна сметка, в крайна значи си жена, човек срещу тебе, това е мъж. Еми да, и... той трябва да гони пляшката. Естествено, поне аз мисля така. Да, е, така, някой момиче ми казва... В крайна сметка, казва... ти си жена, той е мъж и... Това се... И ти, трябва, да, ти трябва да се почувстваш жена, в крайна сметка. Желана. Трябва да се почувстваш желана, да. Търсена. Знаеш ли какво наблюдавам напоследък в... Не само в нощите заведения, ами като цяло в поведението на наборите ни, защото ние сме още млади. Да. Още ставаме. Момичетата ходят и се натискат. Сякаш едно такова, те го искат. Не знам ти дали го забелязваш. Забелязвала съм такива ситуации. Какво мислиш за това? Като цяло. Не, че има нещо лошо. Не знам, по-скоро са... Да, нали, хубаво човек, когато, нали, има интерес към някого да го покаже, но... Не знам. Аз може би съм старомодна в това отношение. Смятам, че е джентълменско и по-правилно. Мъжа да дойде да покаже интерес към момичето съответно. Има го и другото. Една мацка излезнала, ходила на фризьор, на гримьор. Сложила се и мигли. Направо са брутална. Да. Излиза от дискотеката цяла вечер с цъка на телефона, качва сторите, лапна на енергията, обощука и не се интересува от никой. Някой мъж отива до нея, готино момче. Заговаря и тя се прави на недостъпна. Еми, значи не е нейният човек. Нали знаеш, че просто когато видиш някой, той ти лапне интереса, ти няма да се преш на интерес. Как някой ти лапа интерес? Еми, не знам. Дефинирай лапане на интерес. Да, малко така се изказах, нали? Не. Имам предвид, че... Аз се разбрах. Не знам. Добре, а секс на първа среща, за или против си? Против. Защо? Не знам. Тук говоря сега, нали, лично за себе си. Там, да, всеки има право си да прави каквото иска в живота си. Нали, аз съм на принцип по принцип. Каквото го почувстваш, трябва да го направиш. Ако много ти се иска, ако много го усещаш, добре, направи го. Mm-hmm. Но някакси, ако искаш да се запазиш ценна, нали, говоря за от гледна Сватът точка на да, жена. Ако искаш да се запазиш по-ценна за един мъж, накарай го да почака малко. Мислиш, дори че... да ти се иска, накарай го да почака малко. Да, но мислиш ли, че един мъж би се почувствал некомфортно от това жената да пусне на първа среща?
Мисля, би казала, тая сега, гледай, това е лека, нали, тук аз... Има го и това, но това вече си зависи с цяло от човека, не знаеш какъв човек ще попаднеш. Тук и то според зависи търсенето, ако е мушкато и бегони, може и въобще... Да, въобще, тук вече е въпрос на гледна точка и на какъв човек стои срещу теб. Ти правила ли си някой секс на първо среща? Не. Никога? Не, никога. Е, пожелавам ти. Готина, между другото. Не, в смисъл такъв, едва ли първо ще излезеш на участие някъде и ще си забереш някой фен, ще кажеш... Не. Това не ми се е случило, аз съм малко по... Традиционалистка. Аз съм за любовта. Къде според тебе... Обичам да съм влюбена. Къде според тебе човек може да срещне любовта на живота си? Не ми казвай навсякъде. Навсякъде. Е, така е. Реално е така, но аз ако срещна човека на живота ми в стъка... Ще ти кажа... Така, отговор е на точното място, в точното време. Добре. Тиндър. Тиндър. Какво мислиш за Тиндър? И като цяло същите приложения. Никога не съм имала Тиндър, но... Добре, знам, че е приложение за комуникация, нали? За... Да. За спалки и така нататък. Определен тип комуникация, да. Да, определен тип комуникация. Няма нищо лошо. Смятам, че такъв тип приложения крият и известен риск. Малко или много, да. Малко или много крият известен риск, но пък аз имам мои познати, които са се запознавали по този начин. Така. И в момента... имам приятели, които са се запознавали по този начин и всъщност са в дългосрочни връзки и са много щастливи, така че стига човек, нали, да внимава, да знае какво прави, да е с всичкия си, докато го прави, няма нищо лошо. То при теб е малко трудно в момента да си направиш Тиндър, защото дори да си направиш, хората ще кажат, че е фейк. Хората ще помислят, че е фейк, ама тук какво би си правиш сега, да и това обича пе. Да, може би би било странно за теб. Би ли си направила Тиндър въобще някога? Едва ли. Не. Ами не е моят тип. Ти си традиционалистка. Очакваш да го срещнеш в библиотека. Типа, като всякъде ме изкара, се едно съм някаква закостеняла, живея в миналия век. Глупости, не е просто... Аз също съм против Тиндър. Аз против ли си? Против съм, не бих си направила тегли в никакъв случай. Теглила ли си да се базикаш с хората? Не, никога не съм си теглила Тиндър, защото може би... И аз не съм. Аз съм страхлива да ти кажа. Аз ще ги пускам по пързалката. Най-вероятно ще се гавра с тях. Защото примерно в Инстаграм пускат ми някакви, искам да те паля, да те мажа с мейт. Да... Е, всеки годи хора, аз имам такива съобщения. И аз знаеш, че им отговарям нарочно. Ай, така просто да се... Да се... Кое е най-странното съобщение, което си получавала ти в Инстаграм? Сексуално. О, господи, много са. Да. Много са и те са ежедневни. Искали ли са ти бельот? Искали са ми чорапите. Всяко бельото, какво ли? Не предлагате. Ама използвали ли не предлагали са ми, не знам, не си спомням за конкретика. Предполагам, че искат използване. Едва ли ще искат чисти. Да. Но не знам, всякакви хубави хора, всякакви фетишисти, нали? Това си е... Не бе, няма лошо. Аз пак подкрепям фетишистите. Всяко много чака толкова. Да. Просто на мен това ми е малко... Overrated. Да. А OnlyFans? OnlyFans... Ох, ниско, както заговорихме за тия приложения и сайтове... OnlyFans... Ти влизала ли си вътре? Знаеш ли въобще как изглежда? Ами знам, че представлява приложение, където хората продават техни снимки, дали интимни или не, но определено... Това е личен избор, да. Да, нали? Но това е личен избор какви, има всякакви. Нали, съответно... Получават заплащане. Получават заплащане и мисля, абонираш се, ставаш потребител така, и така нататък. Мисля, че там на месечно ли? На месечно. Боже, аз колко съм запозната, хората ще кажат, че вече имам 4 абоната. Ама не то, какво? Аз съм запозната, аз даже никога не съм влизала, но съм запозната. То просто толкова вече стана глобално това нещо. И, доста хора си купиха коментирано и всичко от OnlyFans. В чужбина, особено да. Тук в България това със сигурност не е развито. Тук хората си мислят, че някой като има OnlyFans е проститутка. Директно слагат етикет и казват, имаш OnlyFans, ти си проститутка. Ти имаш Tinder, ти си курва. Което, нали, малко е далече от истината, но... Ами, дали е близо, дали е далече, не знам, вече само отговаря всеки за себе си, но... Не знам, в чужбина, доколкото знам, аз съм виждала, че хора изкарват хиляди. Пари, с които те си купуват къщи огромни. Ферарита. Също. Да, не. Също, да, сериозно, да. Това са хора, които вече те цяло се издържат от това нещо. Ти подкрепяш ли OnlyFans въобще? Мисъл, предполагам, че не би си направила. Не бих си направила, но аз съм на мнение, че всеки трябва да прави това, което му харесва. Нито съм за, нито съм против. Всеки, каквото му е приятно,
това да прави. Ако желаете, правете, ако желаете, да правете, да, това е средно. Да, не мога да кажа, нали, твърдо против съм, нито пък твърдо за съм. Неутрална съм по-скоро в случая. Но не би си направила. Но аз не бих си направила. Добре, ако хипотетично гаджето ти някой ден има OnlyFans, ще го спреш ли? Или ще му кажа, бе, да, да си скараме парички. Зависи какво, зависи какво качва в този OnlyFans. Е, не, говори ти там някакви снимки по боксерки, някакви нормални неща. Е, снимки по боксерките, мъжете си качват и в Инстаграм свободно, без никой дори да им плаща като цяло. Да. Така че то вече да ти кажа такива снимки, полуголи и така нататък, освен че всички имаме. Хубаво, че се го признаваш, че всички имаме голи снимки. Глубна съм изпълнител, снимам и клипове, и клипове съм снимала по гола, и по гащи, и по всичко и така нататък. Нали? Не е нещо, което никой не е виждал. Аз не смятам, че голтата е нещо, от което да ни е срам. Въпросът е вече как е поднесена. Дали е поднесена по вулгарен начин? Така е, да. Или... еротично. Или по-приемлив. Да. По-приемлив. Да. Ами, наистина има граница. Хората казват, нали, да, хората казват, нали, че голото си е гол и така нататък, но не, има една тънка граница за това как. Сега зависи кой те гледа. Зависи кой те гледа. Ако са примерно по-възрастни хора, над 60-65, може да ти се зарадва всъщност. Може и хубаво да им стане. Не знам. По-скоро. Добре. Случва ли ти се да правиш страхотен секс с някого, но да те е срам да го представиш на приятелите си? Не. Няма с такива взаимоотношения, които да са прикрити, да е тайно. Не. Реално момчетите, с които съм била във връзка. Мисля, нямала си отношения, само секс. Не. Такива... О, човек, аз съм... Сега така, като ме гледа, защото ти си много отворена и аз се чувствам скучна и... Ама аз... виж сега, не съм чак толкова отворена. Аз съм... Имала съм такива взаимоотношения, но не са за мен. Аз съм по-емоционална, предполагам. И аз съм емоционална. Много съм емоционална и се привързвам и предпочитам да съм с някой в дългосрочен план. Колко ти е най-дългата връзка? Близо 2 години. 2 години? Няма 2 години, но... И се разделихте в даден момент. Кажи на тия момичета, които ще ни гледат, как се преживява раздяла? О. Защото повечето момичета излизат, напиват се, вземат наркотици... Всеки ходят... си има начин. Да. Аз мога да кажа за себе си, че съм много емоционална. Нали? Имала съм някакви взаимоотношения, които не съм ги преживявала толкова тежко, но съм много влюбчива. Не на често, ами като... сила, много се влюбвам, когато изведнъж се влюбя в някого. Не, когато се влюбя в някого, много го обичам. Така. И честно ти кажа, имала съм 2 връзки, които съм ги преживяла тежко. Mm-hmm. Типичната драма... Ти коя зове всъщност? Овен. Да. Овен съм и честно ти кажа, колкото и сме с рогата напред и да се правим на много отворени, много интересни, колко сме над нещата и така нататък. Всъщност сме емоционални много и аз... няма нищо срамно в това, всяко момиче е преживявало такива неща и така нататък, но какво мога да кажа? Моя съвет е, че всичко минава. Рано или късно всичко минава, оставете времето да ви излекува. Любов се лекува с любов, бих казала. Това ще да питам. Колко време отнема на един човек от една сериозна връзка да влезе в друг? Ох, не знам, знаеш ли нещо, което ми е казвал Галин? Не знам това дали, може би по някакви проучвания, че... колкото време си бил с дадения човек, ще ти отнеме на половината време да го превъзмогнеш след това. Да, и той ми го беше казал и като се замисля и се върна, нали, защото аз не съм имала кой знае колко дълги връзки. Да. Нали, сега, ако си бил с някой 15 години, няма да го преживяваш 8, 7, нали, примерно. Не се знае. Да. Не се знае. Божарам. Да, но пък има доза истина в това, че... Отнема си време. Че отнема време. Повечето момичета, което аз виждам в момента, ходят, излизат на срещи, излизат с приятели. Нека излизат, нека човек трябва да се разсейва. Да. Човек трябва да е ден, да се разсейва задължително вниманието му да някъде, защото ти, ако се затвориш в къщи, ти няма да излезеш от тази. Почваш, пускаш балади, гръцки песни. Той минаваш през тия периоди, естествено, трябва да си ги живееш, трябва да си поплачеш за мен. Винаги, значи, ако ти се плаче, плачеш. Като ти се ревеш. Да. И това е. Не трябва да ставаме ние някакви роби на нашите собствени емоции, да се поглъщаме от някакви гадни мисли и така нататък. Каквото ти е на душата, е под ти е на езика, на сърцето, изливаш директно. Го, казваш го, за да се освободиш тази енергия и да ти мине. Поне съм на такъв принцип. Браво. Супер съвет даден на хората. Общо, зато аз мога аз да им кажа... говоря с 25 думи в секунда. Аз мога да им кажа да почнат да хапват сладолет и да гледат примерно, да, романтични филми. Да, да. Не дървем още. Тоест, за или против си приятелите с привилегии?
Ох, така като почнеш да ме питаш за или против, аз ти казвам, че наистина нямам нищо против хората да правят каквото искат. В твоя случай. В моят случай. Значи лично за тебе си, да. Лично за мен е... Ами бих казала за, но ако трябва да съдя по себе си, аз ще се привържа и ще се влюбя и после ще страдам все едно от някаква връзка. Да, и отиде. Избяга, да. Да. Добре, хубаво. Ще си говорим пак след 2 години. Можеш ли да промениш един мъж? А, не. Пробвала си? Трудно. Защо? Не, аз не говоря даже от личен опит ми по принцип. Аз съм на мнение, че хората не се променят, ами израстват. Значи ти не можеш да си на 30 години и някой да дойде и да те промени. Според мен. Или хората казали, аз ще се променя и така нататък. Първо, да кажем, двойка сте, разделяте се, той е виновен. Естествено, че той идва... е виновен. Няма че който да е виновен сега. И след един месец той идва и ти казва, аз се промених. Да, бе, да. Дали това е една истина или една просто гола лъжа и една промяна, която ще трае, една промяна, която е направена на сила. За малко. За малко, само да. И само да задържим този човек при себе си и когато свикнеш и видиш, че пак всичко е по-старамо, ти искаш, не искаш се връщаш. Ти не можеш, човек повече от 2-3 месеца не може да се крие и да се преструва според мен. Даже 2-3 месеца според мен са много, максимум даже, седмица даже, и половина. Даже са много. Ти, и всеки човек си има някакъв изграден характер. Ти си ти, това си ти. Дори да си, дори да имаш някакви качества, които не са най-добрите, така. Дори да имаш, както се казва, всеки си има някакви кусури, това си ти. Не се някой ще те приеме по този начин. Евентуално. Евентуално. Защото има някои кусури, където са много така. Да. Кой е твой най-голям кусур? Много съм инатлива. Голям инат съм и... Да. Тоест, във връзка, примерно. Да, във връзка. Ревнива съм много, ако ми се дават поводи. Защо? Да, не ме срам да си го призная, наистина съм ревнива. Ти си много ясна с себе си обаче. Наясна съм, да. Чакай сега, какво значи даване на поводи? За тебе може едно да е даване на повод, за мен да. Примерно, кое е най-тъпото нещо, което си правила от ревност? Само не ми каза, че се сбила с някой, защото... Това вече... Еми, не, аз то не правя някакви тъпи неща, по-скоро си го преживявам лично за себе си. Робила ли си в телефон? Робила съм в телефон, но и в моя телефон са робили, само да кажа. Хващала ли си? Е, такой не е. Хващала съм да ми робя в телефона, но мен никога не съм хващали да робя. Аз между другото откачам, не знам човек, защо. Значи, един мъж да е, така. Никога няма да те хване как му робиш телефона. Но жена да си, винаги ще го хванеш, ти робиш телефон. Ами, защото съм умни, човек. Те така го оставят телефон, че до тебе ти става пределно ясно, че ти е робил или примерно да, се ще... Аз знаеш какво съм правил? Нарочно съм си оставила телефона за да ми робя. Ах ти, каква си! Дори... Има ли някакви моменти, където нарочно провокираш ревност от други? Не, да ти кажа, просто защото... Ако обичам някой, знам какво, не е приятно и... даже нарочно спестявам такива моменти, защото... И аз за себе си бих искала човека отсреща да ми ги спести. Mm-hmm. Достатъчно, че си изпълнител, ходиш на участие според мен. Да. Аз ако ти бях един мъж, мале... Да, даже точно това съм се говорила с мама и тя ми е казвала, никой мъж няма да те търпи. Вика, трябва да се намериш някой мъж, който напълно да е наясно с твоята работа и да е окей с тези неща, защото знаеш какво, дори и аз се поставя на място на един мъж. Как би се влизам сега в обувките на един мъж и се представям жена ми всяка вечер да ходя на участие и някой си там да й подарява рози. Ей, че красиво! Да се снимат. Ами да, едва ли е най-приятното нещо за един ревнив мъж, да кажем, но има хора, които са много, много наясни с нещата и са си здраво стъпили на земята и не ги разклащат емоционално такива неща. Което е страхотно. Мисля, че си намериш някой мъж, който да те търпи. Евентуално да музикант. Да те търпи? Как каза? Да те търпи? Евентуално музикант. Да. Мисля, че музикант би те, как ти кажа, би ти влезнал в ролята, защото той знае за какво става въпрос. Или актьор, примерно. Примерно, да. Или порно актьор. Ти порно актьор би ли изтърпяла? Не. Викаш какво правиш? Не. Той ще каже, аз търпя твоята работа, ти търпи моите. Да. Сега няма средно положение. Колко се ревнива от 1 до 10? И зависи. Примерно в последната ти връзка, колко беше ревнива? 10. Спрай последната ти. Не, ще го се добре, да кажем 8. 8. Но аз наистина съм такава, че ако човек срещу мен е честен и наистина не ми дава поводи и деца вика, аз да му кажа, да го питам нещо. Първо той да ми отговори искрено, но не само да ми отговори искрено, ми да ми изкара и доказателство. Ей,
мъже, приготвяйте си черновите белия рис. Тогава какъв тук, проблем да... Какъв проблем да имам? Къде беше на 10 ноември? Аз много обичам, когато... Не, бе, чак такива неща, аз да се връщам в миналото. Не, аз съм просто по-скоро човек на момента. Да, дайте кажа, жените всичко помним. Помним? Всичко помним. Аз много прощавам. Кое... Страшно много прощавам. Кое е най-голямото нещо, което си простила? Изневяра прощавала ли всъщност? Да, може би това. Прощавала съм. Как, всъщност, как фана? Грешка. Грешка ли беше? Ами... Не знам. Да, може би да. Добре, бе, когато изневерата еднократно, примерно един път, ти нещо не си обърнал внимание или разминали сте се, той отишъл, направила еднократно там, каквото е направил, ти окей ли си да простиш, ако не е било задълбочено? Вече може би не. Вече не, защото се опари, нали? Защото се опари. Един път. Но преди да. А направиха ли го втори път след това? Да, то аз затова казвам, че беше грешка. Как реагира? Ами, изживях с това. Не е, не е приятно. Не, знаете ли защо? Само това ще кажа. Не, аз не съм отмъстителна. Това, че някой е направил нещо, аз не мога да отида да направя също. Правилно, аз имам някакви принципи. И това, че той ги е нарушил, то си е за него. Аз няма да стана същия човек. Ти няма заради да паднеш на това ниво, да унижиш някой. Не, просто ще си тръгна и мисля, че това не е правилно. То е абсолютно достатъчно. Да, то е абсолютно достатъчно. Просто да си тръгнеш и да гледаш себе си, да гледаш своето щастие. А зададе ли си тогава въпроса, какво не дадах всъщност? Защо? Защото в една изневяра... Първоначално, да. Винаги двамата са виновни за мен. Когато нещо пръвно не се дава... Не смятам. Я кажи си. Има друг начин. Защо не седнеш да поговориш с този човек? Защо не му кажеш, имам нужда? Ако това е човека, с когото ти си лягаш всяка вечер в едно легло, значи той би трябвало да ти е достатъчно близък, ти да може, нали, извинявай за израза, да си отвориш устата. И да кажеш какво ти е на сърцето, от какво имаш нужда, дали нещо ти липсва, дали нещо може да се промени. Защо веднага трябва да си го търсиш друга? Ами ако са били, примерно, многократни разговорите. Или пък, ами добре, тогава кажи му на този човек, не искам да сме заедно. Умръзна ми вече, нали, или търся си нещо друго. Седни, кажи, разделям се и от тогава нататък ти прави каквото искаш. Мъжете в повечето случаи някакси нямат топки да седнат и да ти кажат, виж какво, не ми харесва това. Нали, това. Сега не сме седнали тук това интервю да го правим, да оплюваме мъжете. Не, мъжете. Много жени също, много жени също го правят. И тук говорим като цяло за хората. Но това, което мога да кажа от гледна точка на жена е, че и съм ставала и свидетелка покрай мои приятелки, че един мъж, нали, когато изневери на една жена, то не е просто изневяра. Ти започваш тази жена да я караш да се съмнява в себе си. Ти не просто изневеряваш, ти потъпкваш самочувствието. Всичко. Тя се гледа в огледалото, примерно, и после спира да се харесва. Започва да се сравнява с други жени. А това е не просто изневяра, ами... А ти имаш ли такъв момент? Обърква ти въобще психическата настройка и за себе си, и за всичко. И отнема време да го преживееш, ако си по-лабилен човек. На тебе имаш ли такъв момент, където почна да се съмняваш в това? Аз ли изглеждам добре? Не. Не, всеки, имала съм такива моменти, въобще като всеки нормален човек. И аз съм била във връзка, и аз съм обичала, и мен са ме обичали, и не са ме обичали. През всякакви такива типични подобни неща съм минавала. И нали, те първо ще минаваме, защото ние сме млади. Ние сме още млади ярата. Да. Да, да. Има колко много мъже и жени. Ама пък виж как стоим и колко така... Сериозно говорим. Колко сериозно говорим, да. Не, защото искам да кажем нещо на тия младите момичета. Къде са 15-16, сега те първа почват да навлизат в любовния живот. И там мислиш, каквото те сложили розовите очила и се мислят, че всичко е супер. Да, точно. Светя е роза. Да. Сега деца вика, не сме имали тук някаква 30 годишна връзка, да си кажем, леле, какъв опит, обаче замисли се, виж колко сме млади, а пък как са ни се случили все пак някакви неща. Имали сме, да, млади сме, малки сме и уж не разбираме, нали, в очите на по-големите, обаче и ние сме си имали нашите преживявания. Искам да ти кажа, че ако не гледа един 40 годишен човек в момента, ще кажа, тия пък по-са видели. Аз съм на мнение, че въобще годините нямат абсолютно нищо общо с... Зависи ментално как, дали си израснал или не. Ама ти можеш да си едно дете, да кажем 14-15 годишно дете и да си изживял много повече неща. И да си много по-добре развит емоционално, интелигентно, отколкото един човек на 40 години. А те, мъжете? Зависи от живота. Зависи от живота какво ти... Какво ти е поднесъл. Какво ти е поднесъл. Колкото по-суров е живота, толкова повече неща толкова научаваш. Толкова повече също. За съжаление. Деца вика, питай пътило, не питай... Да. Точно. Точно е така. Мъжете,
имат леко ментално забавяне сякаш на моменти. Извинявайте, момчета, че така говорим за вас. Да, не, аз харесвам мъжете, не мога да живея без мъже. Обожавам мъже. Смерят твърдят, че една жена не е жена без мъж. Да, нали, както и обратното, естествено. И обратното. Да. Може да има някакъв момент, където нали, да си сам, да си окей със себе си, естествено, да си сам. Да, това са неща от живота, съвсем нормално. Но човек е социално животно. Той си търси постоянно половинката. Така е. И постоянно, или приятели, или мъж, или приятел. Така е. Всеки има нужда, деца вика вечер да си легне до някой, да си сподели. Или да вечеря с някой. Или да вечеря с някой. Просто е така, му кажа, какво става днес? Даже, дори, да не, дори да не е нищо повече. Деца вика, дори да не си легнете заедно, просто, както каза ти, точно да, да вечеряш с някой, да си кажеш нещо. Да кажеш, да се позаядете малко. Да, да, има да така лек, карате, да лек скандал. Лек скандал. Заговорихме за скандали. Трябва ли да има драма в една връзка, за да може да крепи жива, да има искра, живец, всичко? Някога може би да. Обичаш ли скандалчета? Не. Или по-скоро не? Естествено, че не. Нали? Всеки човек... кой обича... Да се кара постоянно. Ами, но, да, другото, винаги... аз обичам от малко. Мъничко така. Е така, лека нотка на карница, така да поддържа пламъка. На страста. Искам да ти кажа, че предполагам ще потвърдиш и ти, секса след скандала е брутален. Винаги е било така. Виж, много приятно. Стара ми. Гадно чулка. Абе, срам, ти тук неща си говори. Няма какво да... Не, наистина, мъжурото, секса след скандала е брутален. Поне приятно. Дали това е защото този човек ти е липсал ли? Заради след цялата тая, примерно, гадна емоция, може. Тя е по-приятна сладката, примерно. Може би да, може би да. Но има едни токсични взаимоотношения, където карат се, разделят се, де се вика през 2 часа. Много те изхабява това нещо, да. Много те... Въобще ти изхабява психиката, кому е нужно просто... Би ли приела токсични взаимоотношения от тук нататък, колкото и да обичаш един човек? Мисля, най-голямата ти любов. Родила си му 2 деца. Живеете заедно от 10 години, обаче продължавате се. Той си е деца. Не бих. И тък, много хора казват, нали, че мислят си по-скоро, че правилно връзката им е кофти и не им върви. И да, сега ще си родим едно дете и всичко ще ни се оправи. Да. Но според мен детето просто подсилва това, което преди е било. Точно, ако преди сте се обичали много, детето още повече ще засили това. Но ако преди сте се карали, според мен скандалите ще станат още по-зле. Детето не е спасение за нищо. Детето е просто един плод на това, което сте вие. Реално. С риск сега много хора да ме не хранят за думи, че до някаква степен и детето разделя хората, защото жената почва да отделя малко повече внимание на детето и това е най-нормалното нещо на света, разбира се. Няма нищо по-нормално от това нещо. Но някак си загърбва... Много мъже я чувстват липса на жена си. Липса на женска, не само ласка, женска любов, внимание, разговор. Тогава аз ще им кажа нещо на тези мъже, защото аз знам кои са тези мъже. Тези, които не участват активно в отглеждането на детето си. Да. И това го има. Такива остават ги и викат, айде, гледай си детето, прави едно дете. Ти всъщност, какво мислиш за децата? Много сме малки, знам, но... Е, какво? Това е най-хубавото нещо на света. Би ли искала да имаш дете? Разбира се. Колко? 2. Момченце, момиченце? Ами, иска ми се първото да е момче и след това да има момиченце. Как би разбрала, че срещаш бащата на детето ти? Ох, не знам, това по-скоро се чувства. Ма нали като се замислиш, то много жени са родили деца на мъже, обаче това не е човека за тях. После да, се оказва, че не е човека за тях. И даже понякога се оказва, че това не е и бащата баш за детето. Слушай, всеки прави грешки, то ротенцето ти остава. Така ли? Да. Аз лично съм дете на разведени родители. И е много гадно човек. В смисъл такъв гадно, да живееш с един родител, единият родител да ти бъде и майка и баща. Така че, момичета, внимайте какво правите, защото едно дете да расте в някаква такава среда. Не трябва да мислим само за себе си. Да. Трябва да помислим и за децата си, крайно сметка. Да. Колко често е нормално хората да имат скандали в едни взаимоотношения? Един път месечно, 2 пъти месечно. Всяка себе си. Няма бройка за това нещо, но нека да не е много, ама и да не е без хич. Е така малко, както казах преди малко, да поддържаме огъня. Правило ли се някога е така скандал от нищото? Не, винаги имало повод. Ти винаги си намираш. А това нашия период от месеца повод ли? Да, достатъчно голям. Повод ли е? Достатъчно голяма, според мен. Аз като съм си... Те не знаят какво ни е. Да, и такива, чак моето гажа седи вкъщи, вика, върно ли те боли? Викам, знаеш какво?
Не, изобщо. Не, супер ми е, направо. Сега, нали, няма как да знаят, обаче, да. Влезте в положение. Никак влизаме в винаги в положение. Ама, почваш ли са ни такива, удря се някъде мъничко и почва да пищи се, да, сега дошъл е края на света. Ето, нали, знаеш, че така сме устроени в живота, че просто природата така ни устроила, че мъжът удря по-силно, обаче жената търпи повече. А, така. Може ли едно приятелство да се превърне в любов според теб? Имало ли си някакви такива моменти, където някой ти е много дълго време приятел, в този момент хоп? Дълго време? Не. Не знам. Дълго време нещо, защото пък какво е това дълго време, пък ти нищо да не си разбрал, че изведнъж. Значи вие тук 100 години и цял живот разбираш, се познавате и изведнъж да. Решаваш, че как така изведнъж? Не си ли го имал някакви... Не си ли имал някакви чувства в себе си? Как така изведнъж? Винаги ми било странно. Ами аз не съм имала, обаче имам познати, които ми казват, аз първо се познавам 10 години с някой мъж, заедно са израснали и вика, изведнъж го погледнах с други очи. Коста, аз... Дали пък може би, защото ние порастваме и сега, примерно, като се върнеш назад стандарта ти и това как си визуализираш правилния мъж за тебе, съвсем, бил съвсем различно от това, което е в момента. Вкуса се изменя, всичко. Да не би пък, примерно, преди 10 години този човек да не е бил по твоя вкус, обаче сега порастваш. Вече си с друго мислене. Той е пораснал. Да, и той е пораснал. Вече, да. Вече гледаш по друг начин на нещата. Може би пък той изведнъж става твоя тип. Не знам. Не ми се случва, и затова не мога да разсъждавам правилно. А, в смисъл такъв, запознаваш се с някой и веднага го категоризираш. С този човек бих имал отношение, с този човек съм приятел. Няма не веднага, нали? Винаги е окей, малко и от малко да го познаеш този човек. Защото... Опиваш почвата. Опиваш почвата, защото. Каквото и да си говорим, хората казват, не гледайте външния вид. Но когато един човек влезе пред вратата, ти не го познаваш. Mm-hmm. Ти това, което, това, по което го посрещаш и виждаш първоначално, е външния му вид. И по това реално преценяш дали този човек подбужда интерес от тебе. Ако ти харесва визуално, ти се чувстваш. Окото хваща първо. Mm-hmm. И оттам нататък вече ти решаваш дали имаш интерес да го опознаеш този човек. Много ми е смешно. Вследствие може той да е за тебе, може да не е за тебе. Божа работа. Да. Много ми е смешно някой като каже, ама аз не го харесах, защото той е примерно здрав, нацепен, има татуировки, има брада. Ами защото има е един прекрасен човек. Ами има го и това, защото любовта е един комплекс от много неща за една жена, защото деца вика, може първоначално да не ти хареса много визуално, обаче... Има страшно отношение, отваря ти вратата, грижи се за тебе и ти започваш, и изведнъж този човек започва, че става симпатичен, започваш да го гледаш други очи, започваш външния му вид, сякаш го поставяш на заден план, правиш компромис. Но това е пак в последствие. Това е в последствие. Тоест, за да го допуснеш, трябва да ти да, нещо малко, е толкова... Ами за да го допуснеш, може прямо влиза човека примерно визуално, не ти харесва толкова, обаче пък оп, веднага... Прави показва. Някакъв жест за тебе, показва, да, демонстрира мъжество. Какъв тип мъже харесваш ти? Визуално, чисто визуално ти говоря. Визуално, Оли, честно ти кажа, нямам някакъв определен тип, защото сега правилно, ако се сравня гаджетата и момчета, нали, гаджетата и момчета, с които съм била, ми те нямат нищо общо визуално, едно за друго. Ама нищо няма общо. Няма такова, нищо общо. Рус. Не, нямам такова. Черна коса, висок, нисък, слаб, нацепен. Не. Въпреки, че си от Бургас. Не, въпреки, че съм от Бургас. Харесваш ли батки? Не. Не са точно. Не искам да обиждам никого, но просто не е моят тип. Не е тип мъж, който би имала някакви по-сериозни жени. Като една жена, ще кажа най-стандартното, харесвам високи мъже. Вау! Еми, друго си е да почувстваш малко така. С деца вика да сложиш едни топчета и пак да си по-ниска от него, нали? Би ли имало отношение с някой по-нисък от теб? По-нисък едва ли. Макар, че ти си... Колко си висока? Аз съм 1,65-6. Маничка си. Да. Той трябва да е по-малко от теб. Не, просто мъжът като е по-висок от теб, нали, не казваме да търси с някой 1,90, но така да... Търсим да някак... баскетболист, волейболист. Да, не казваме такова нещо, но казваме, нали, да има някаква лека разлика, за да почувстваш... Закривате, да. Еми ти като жена ще ме разбереш. Разбирам те напълно, защото аз също харесвам много високи мъже. Ама наистина много високи. Как много високи? То пък идва и един няма момент, че е стало неудобно. Няма значение, малко да е над тебе. Колкото да го виждаш там, че има нещо. Ще стърчи. Ще стърчи. Еро дърво. Наистина, аз съм имала такива моменти, където първо сложа токче и излизам с някой, той е по-нисък от мен и ми става тъп. Така, и това леко се навещаш. Въпреки че аз съм 1,57, нали, при мен е много трудно. Пречи ли ти ресита на личния живот? Не. По никакъв начин? Не мисля. Имало ли някой
момент, в който правим някой момче ти грабва интереса, готин ти е и той се притеснява да дойде до тебе, да те закачи, да ти каже две приказки. Да, да. Айде на вечеря, айде на такова. Слушват се такива неща. Как реагираш в такива ситуации? Аз не обичам хората да се притесняват от мен. Просто аз съм много, много съм отворена и съм много топъл човек, бих казала. И очакваш същото. И... Не, просто не обичам хората да се притесняват от мен. Не обичам направо да седнат при мен и да се държат седно сме приятели. Разбираш ли? Аз не държа супер приятелски с всички. И... много хора са били предубедени към мен. Впоследствие виждат, че, нали, че наистина съм че не е много отворен така. Човек, че да. Не е точно така. И обичам хората да са отворени, обичам да идват по мен, директно да се казват всичко. Да се кажат болката, мъката, всичко. Болката, мъката, каквото има на душата, всичко да се кажат. Ти колко приятели имаш около тебе в момента? Истински приятели, които малко. Знаеш, че ще им звъннеш, ще кажат, айде, ставам, тръгвам, идвам. Малко. С времето съм ги отсяла. Колко човек си? И може би професията ми е помогнала да. За това да ги отсея. Да, със сигурност професията ти е помогнала. Сега ми броят ме си на пръстите на една търка. Сигурно ли си, че тия хора може да разчиташ на 1200%? Да, да, това са хора, които са изпитани в годините, наистина. А случва ли ти се примерно да преживяваш тежка раздяла и веднага да звънеш на приятели, да ходите да си поговорите, да го нахраните това въпросния човек? Не, аз много сама се справям с тия неща. Нали, естествено, като всяко момиче си споделям, нали, на приятелки и така нататък. Дето се вика, да седнем, да го направим на нищо, да го ухулиме. Да. Всички го правим сега. Но генерално тези неща някакси си ги изживявам сама. По-скоро си, затваряш се и от себе си в такива моменти. Не точно да се затварям, по-скоро сама да си реша проблема, сама да си го смисля. Давам си съвети сама на себе си. Това е страхотно. Ими, що мога да седна и да дам съвети на една приятелка, защото не се случва в тях сама. Браво на тебе. Значи, момичета, давайте съвети сама. Аз понякога така се хващам, че си говоря сама. Нали, винаги трябва да послушаме и някой друг. Има хора с повече опит. Чаче, ти сложих мене на далече чашката, че хората ще кажат, че... Е тук. Че те държа жадна. Защо последно плака? И пак бях в този период. Тежкият период. Да, от месец. Женският. За това плаках. За нищо. Плакала ли си на филми? Случва ли ти се да ревеш? Аз много често. Аз си казах, съм много емоционална, рева на всичко. Клипчета в интернета, някакви животни. На мен наскоро ми излезе едно клипче в TikTok. Някой човек върви по улицата и пита, мисля, беше възрастен дядо такъв. Коя ти беше първата любов и той трябва да разправя там къде се срещали. Аз съм ги гледала тия клипове на български, нали не са чуждестранни? Не, чуждестранни са. Защото тук в България също го има. Има едно момче, което го прави. Човек седя и плаче 30 минути. И аз знаеш колко пъти говоря за моята първа любов. Така. И пробвам се спомня, че пробвам тя е починала или нещо. Да, нещо супер. И говорят с някаква носталгия. Да. Е, на такива работи рева аз. Мога да видя някоя котенце, че се заклещва някъде горе. И почвам да рева. Оня ден рева. Да. Днеска рева, оня ден рева. Всеки ден рева. С коя известна личност би правила секс? Няма значение дали е българска или световна известна. Колко световна известна? Брат Пит, обаче преди 15 години. Младия му период, нали? Да. С коя известна личност би се омъжила, би имала брак? И... Не знам тук вече, не знам как да ти отговоря. Тук трябва да помислиш. Трябва да помисля. После ми кажи коя. Брака си е подкова, вързан и вече аз къде да знам. Според мен най-актуално би прозвучало Джонни Деп. Да. Че след тия скандали. След тия разводи и след тия работи. Да не се особо да даде само. Да ми вземе и на мене 10 милиона. Мале, не. Пупо. Чай. С коя известна личност никога не би седнала на една маса? О, няма такива хора. Аз... Няма някой, който да те дразни, така като го виж по телевизията. Не, дори някой да ме дразни. Аз винаги съм такава, че не съдя винаги за хората по това какво съм чула за тях и така нататък. Винаги давам шанс. Дори да някой да не ми е приятен, защото много пъти очакванията ми са, нали, били опровергани.
последствие. То в повечето случаи е така, някой като не харесваш. И защото аз съм го получавала същото от среща, много хора са били предубедени към мен, са имали някакви предразсъдъци, нали аз каква съм, що съм и така нататък. И сме гледали така, но сядаме на една маса, започваме да си говорим готино, така съм, като нормални хора и променят мнението си за мен. И затова и аз съм по същия начин към другите хора, никога не съдя. Съдбата е кучка, когато не харесваш някой, тя така ти го връща, че в крайна сметка ставате приятели. Аз съм имала такива случки. Случва се, да. Така, изкарала съм тук точно 3 хейт коментара, които чак хейт не мога да ги нарека, но ще ги прочета. Да ми им кажеш. За мен? Ли? Да, за теб. Откъде ги за мен няма, нали стигна цяло предаване, тук не мога да влезем в едночасовия пост. Аз съм ти ги чела твоите коментари не, за теб, може да го подняхте. То при мен е. Благодаря ви за хейта. Заради хейта стигнахме до тук. Да си говорим с теб, между другото. Така. Десита не може да пее. Добре. Добре. Какво направим? Защо копираш Селена Гомес? Пълна боза. А, това е относно последния ми клип. Mm-hmm. Да, мъжът, аз точно от клипа ми наистина е взаимствано от там. Аз сега не мога да седна и да кажа, ами не е като то очевидно, че е взаимствано от там. От коя песен всъщност? Аз го гледам. Хора, само да ви кажа, този клип, нали сеща, че не съм го измислила аз. Да. Нали сеща, че не съм учишла, да го заснема аз и така нататък. Ние си имаме екип, в крайна сметка сме преценили, че този клип явно ни харесва и искам да се направя такъв голяма работа. Айде сега, никой не е открил топлата вода. Голяма работа. Ама то, да, знаеш какво, в днешно време много трудно да направиш нещо, което вече не е правилно. Абсурдно е даже. Според мен е абсурдно. Абсурдно е даже. Гомес харесва. Аз много я харесвам. Да, много харесвам. Ако не гледа, като я харесвам, какво? Да я пратим с ръчице. Голяма си дъска. Вече между другото, според мен е. Голяма са различни. Да. Дъска не дъска, вие ако така съдите хората по тия неща. Те повечето съдят така. Имаме блиц въпроси, които аз ще задавам и ти трябва да отговаряш. Супер! Бързичко, до 3 секунди. След блица, за да се подготвиш, може ми зададеш един или два въпроса, нали, в рамките на нормалност, да ми го върнеш, че те опържих малко тук. Не, всъщност не съм те опържа. Аз съм готова. Нали ме чуш, много бързо говоря? Да. Кой е най-големият подарък, който са ти подарявали? Наскоро ми подарях 1500 рози. Уха! На тази инфлация ли? На тази инфлация? Колко струва това букет? Беше много мило. Нямам представа, нали подарък е. Много мило. Да, но можеше да бъде банков превод. Не 1500 рози. Какво ги правят тия рози след това? Какво? Какво ги направят? Какво да правят? Увяхват цветя са, какво да... И ги схвърляли. И ги схвърлило. Кое е първото нещо, което забелязваш в един човек? Визуално, признавам си, че са ръцете. Имам предвид дланите. Аз свиря на пияно. И може да е някакъв фетиш или нещо, до някаква степен, но много се впечатлявам от красиви ръце. Към пръсти. Така дълги пръсти, дълги. Правилни, красиви пропорции. И като се запознавам с един човек, цак, веднага му гледам ръцете. Аз знаеш какво гледам? Какво? Ушите. Верно? Да. Ами то същата работа. Секс на плажа, на легло или в кола? Еми, не легло, то най-удобното. БМВ или Ауди? Ауди. Казах аз от Бургас. Сладко ли солено? Ох и двете. Няма. Не мога да избера. Която е най-любимата джънк храна? Джънк храна, пица най-много обичам. Пица мога да ям в... Ама толкова вредно, човек. Какво да направим сега? Един живот живее. Да, е са. Момичета, яща се пите си и момчета също. Яща се пите си и се носете новите дрехи. Имаше въпроси към мен. Позволявам ти да ме разпънеш. Това ли бяха блиц въпроси? Това бяха блиц въпроси. Следващия път ще подготвя цяла страница. Аз не знам какво те питам. Аз не съм се подготвила. Ако искаш неудобно, ако искаш удобно, ако искаш... По-удобно, неудобно. То при мен е неудобно, няма. Аз нямам проблем. Ай, така като се отвориш правилно хейт коментарите, четеш ли си и я? Всичко чета. Всичко четеш. Има ли някакви случаи, правилно наистина да се стегне? Да. Имала, аз съм ревала, човек, ти бреш. Не сме ли? Да, примерно виждам някакъв последния хейт коментар, който видях и така ме разстрои. Беше майка ти е спала с някой там супер малумен и заради това си повинал. Много хора нали, преминават границата на хейт и на обида. Вече в някакво личностно ниво чак има хора, които кълнат. Да, знам. Да, което за мен е абсолютно, да. Наистина. Има такива коментари съм чела, че даже няма да ги коментирам. Аз съм подбрала твой пол, така, защото имаше и много лоши.
Естествено, че ми. Ама вика, май да сега. Зам, аз не съм разбирала никога такива хора, защото примерно има много неща, които на мен не ми харесват. Има песни, които не ми харесват, има видеа, които не ми. Каквото и да е. Има неща, които не ми харесват. Коментираш ли някой? Не коментирам. Точно това ще е. Да, като не ми харесва, просто го подминавам. Просто казваш, окей, не ми харесва. Или примерно, ако смяташ, че си, нали, достатъчно компетентен по съответната тема, да, една критика. Градивна. Градивна. Градивна, не говорим за хейт, за обиди и така нататък. Изкажи си мнението. Изкажи си мнението, никой не те спира, естествено, това са коментари. Може да е позитивно, може да е негативно. Но защо трябва да обиждаш, да кълнеш така? В крайна сметка, ти го пускаш го в публичното пространство, ти очакваш и лоши, и добри коментари. Няма как да има само добри коментари. Няма как всички да те харесват, ние не го и очакваме. Абсурд. Се едно сега аз да пусна една песен или ти да пуснеш някакво видео и така нататък, и да очакваш всички отдолу да. Сега, супер страхотно е, браво, аплодисменти. Да, да, няма да, как. Значи, ако да. Даже аз съм на мнение, че ако нямаш хейт, нещо не си направил както трябва. Да. До някаква степен. Деси, благодаря ти за това интервю. Страхотна си. Не, аз много ти благодаря за това интервю. Кажи нещо на хората, ето към тая камера. Какво да им кажа? Хора, бъдете щастливи. Днес си поговорихме за много неща, генерално за любов си поговорихме, така че... За нещата от живота. За нещата от живота. Живейте го този живот по най-добрия начин, защото... Свършва. Утре може и да няма. Да. Хора, аз съм Ивка Бебе, това е Десите. Последвайте всичките социални платформи, които съществуват. Ще оставим линк долу в описанието. Търсим спонсори. И така, обичайте се, чукайте се. Чао!